и колегите ще ви предоставят повече информация по случая. Добър ден, колеги! Българският PNR гейт на министър Демерджиев вече е проблем на Европейския съюз и партньорите му. Ние сме тук, за да отговорим на въпросите, които институциите вече имат с връзка с международния вече скандал, с масирания теч на данни от международни регистри, засегнал граждани на десетки страни членки на Европейския съюз и трети страни. И очакваме всички органи, които ние сме сезирали, с сигнала си да извършат незабавни проверки с цел установяване на мащаба на първия по рода си PNR скандал. Кои органи сте сезирали? Бихте ли ни разяснили? На практика, мисля, че всички вече разбраха. ДПС в наше лице, на хора, които аз съм член на Комисията по външните работи в Националния парламент. Колегите имат опит в работа в Комисия по сигурността, по наблюдение на службите. Госпожа Вели е председател на Комисията по правата на гражданите и вероизповеданията и сигналите на гражданите. Всички ние сигнализирахме, като се започне от всички ръководни институции на Европейския съюз, председателя на Европейския парламент, Европейската комисия, комисарите отговорни за правата на гражданите, комисарите в ПАСЕ, националните точки, които отговарят за PNR системата, европейските агенции, които отговарят за PNR системата, Интерпол, Европол, да изрежем ли още всички посолства, които биха могли да бъдат заинтересувани, защото техни граждани са засегнати. Ние информираме всички, защото сме разтревожени за всички. Колегата ще ви каже повече за самата система и какви нарушения са направени. Става въпрос за нерегламентиран достъп и последващо нерегламентирано използване на информация от международни регистри. PNR системата събира, съхранява, обработва, анализира и при доказана необходимост използва данните. В случая характерното е, че данните от PNR системата следва да се използват само единствено, когато се разкрива, предотвратява, пресича, разследва или наказателно се преследва тежка организирана престъпност или престъпления, свързани с тероризъм. В случая резервационните данни от авиационните полети са използвани с политическа цел, като данните се използват за установяване, в случая са използвани за установяване на лични или политически контакти, както и за публични внушения и репутационно въздействие. Много важно е да установим кой, кога и по какъв начин изнесе тези данни в публичното пространство. Стоянов, вие имате ли данни, че тези доказателства, че тези данни са използвани извън целите за разследване на тежко престъпление? Значи, вижте, ние от трибуната на Народното събрание, министъра на вътрешните работи направи коментар, че има 82 лица, коментираха се конкретни имена, се казаха, освен това се намесиха фирми. Стана въпрос, че са проверени 227 полета. Тук възниква въпроса, че в тези 227 полета и вероятно има няколко хиляди пътници, на които данните са били достъпени. Тоест няма как някой по незнайно какви причини да добие тази информация и публично да я оповести. Ние специално не чухме за какво и как е добита тази информация. Колеги, само за момент да допълня. Ще има ли санкции за България? Само това искам да питам. Разбира се, ще ви отговоря на въпроса, но само да допълня и във връзка с вашия въпрос. Нека да ви кажа, аз не случайно съм с баджа си на бивш член на Европейския парламент. През 2016 година аз съм гласувала за тази директива. Много добре си спомням дебатите. В центъра на обсъжданията бяха правата на европейските граждани,